секса. Двете оригинални две коли. Айде най-новия киче Кока-Кола. Ти си кака-гола. Ой, Кока-Кола. Ой, ти си кака-гола. Ой, Кока-Кола. И ти си Кока-Кола. Айде бе, биде! Живи драга си! Гърдо на селото! Ей, чук! Моля, моля! Уиските Валентайнс! Я не седма, бла! Не видя, имаш проблеми, този път 135 пъти ще се завъртише така. Самичка. Наляво. Само барабани за нея, защото тя е прекрасна. Само барабани! Айде най-бързото темпо за нея. 163. Хайде, бла! И кои са наред? Банички има ли писани там, явиш? Банички има ли? Баничките къде са? Баничките къде са? Аз банички! Пиниколадата нека да заповяда. О, седми се нагла. Айде Метин, изърви ойнава сега ли се, специално за пиноколадата. Айде! Айде! Айде цигарите, за да е прекрасна дама, какво желаеш? Да. Продължаваме с дамата, с един цигари до Виктори. Хич не ми пука, купонът започва тук. Същия гиджет Метине.
Какво следва? Пита. Шоколадови бомбони. За това прекрасно момиченце. Продължаваме с същия кичек. Назете зад моя страна, не? Айде същия кичек. Хич не ми пука. Купонът започва тука. Хайде! Аз бозачух. О, най-красивата публичка. Добре, добре, чакай, спокойно, спокойно, няма да ти ги вземе. Един специален кичек за малката принцеса. Ама нека от мене, от оркестъра. Айде ме ти не същия кичек. Няма да ти ги вземе. Айде! Айде, че бирата много бърза. Дайте сладките и бозата да върнете. Турския лукум. И продължаваме с двете бози. Двете бози, ако ни дойдат, всичко ще приключи. Как от двете бозички, къде са? Боза! Вар боза, аз имам... Йок, и... Турския лукум от Турция, най-хубавия лукум. Турски лукум няма, заменихме спитка. Та спитка откъде? Сигурно от Несебър. От Турция. Една реченица! Еми, како... Не знам какво ще правим. Реченица! Айде, Меси! Да сте? Пирата! Виж, това е ред, Доди. Мети? Най-идеалният пиче. Най-идеалният, най-силно. Кабана. Айде, айде!
продължавам. Играй ли също? После има ли други бакшиши? Айде, Йожи! Айде, Сетка! Майката! Бащата! Айде, Светло! Там трима ме чакат! Ще набия! Още трима чакат! Аз много изглеждам на писмена. Я ще съм хубава. Как сте казали, че обидал, ще аз се обръсна в пътната майка. Що не ми казвате? Ами нямаме! Абе, кажи, аз се мога да бъда над това. Не виждам, бе. Очила има ти, ама сега ми си не че не виждам. Няма ли? Очила не трябва. Сега за един очила ще не виждам. Тя кажи да не имам очила. Чакай да видим сега какво става. Разбирай се! Абе, али ще почне някак си. Няма нещо. Промоция ли? Днес неделя! Айде, така, или 20 лева ще бъде. Хубаво, айде ли си, айде. Чакай, още не почне. Ти казвам, само да знаеш! Абе, ти някой стрика, нямаш да го виждаш. Кой ми първо, може да се търси? Може да се търси. Снимай се! Снимай се! Снимай, защо ми долу на лата, снимай! Гледай, кой от вас ми най-добре? Кой ми най-добре? Ти си касира на къща. Явно е да видим какво пише. Явно е да видим какво ще така. Айде да се търси. Айде да видим какво пише. А той да дознака най-добре. Айде да жугнам, да не го брикаш. Има ли булка тук? Няма ли? Чакай да видим какво става. Здравейте. Не викам накрая, няма да е. Да, бе, викам, иначе платих на входа, пък няма булката, викам. Не знам, не отговаря. Тя да не се отказала. Така че не. Може ли? Даже да, аз не знам. Всичко ли има? Значи Кажи на Самет да дойде. Самет? Да. Самет? Влез тука. Мале, ти моето момиче, а? Вече не е твоето, моето е. Добре, няма да Ама отремна, вече. Ако искаш жести я давай. Момчето ми дай само. Той така без типка, бе. Браво на бащата. Евалва. Евалва. Да излезем да се веселим, да се Добре, радваме. сега. Аз те Дела предлагам. малко е там, Пенко. Да, ти. Още ние давайте. Светло, сега ти с Йожито, е тук ще чакат ти отвънка. На Вътре входната. входната, да? Братя и бащата ще
тръгне първото момченце. Айде! Живи здрави! Зетко, може ли да кажеш шампанското дали горчи или нещо? Хареса ли те или горчи ли? Какво става? Горчи. Горчи ли? И тогава аплодисменти, едно горчиво за Зета и Бойката! Айде, горчиво! Живи здрави! Зетко, може ли да те питам нещо? Ще говориш истински като мъж, нали? Кого най-много обичаш? Майка си или жена си? Ако ми кажеш това, ще свира без да свирам, да знаеш. А ти майка ти ли обичаш? Аз обичам жена си. Искам и ти да кажеш, кого обичаш най-много? Жената да не е някакъв така, ще се приказвам. Аз обичам най-много жена си, виж. После майка ми, баща ми, ти кого обичаш? Знаме. Браво, жив и здрав да си!